Здравейте и добре дошли на моя канал Хелена Йога. Днес ви представям един сутрешен комплекс при скованост и болки в гърба, който ще бъде в 3 части по 10 минути. Може да правите трите части заедно, ако имате време, или всяка една от тях по-отделно. Ще бъдат от различни позиции и ще ви дадат различни облегчавания в гръбнака, долната част, поясната, към таза и врата. Може да започнете деня си с чаша топла вода или гореща, или може да изложите нещо вътре, няколко зрънца морска сол, лъжица ябълков оцет, или просто да си изпиете чиста за вътрешен душ. Започнете с вътрешно прочистване на тялото и след това ще се видим на килимчето. Започваме първата част, първия комплекс. Той ще бъде на земя. Ще го правим от лежащо положение. Лягаме си и започваме с крокодилски усуквания. Слагаме ръцете в страни, така че раменете да бъдат хубаво на земята и започваме да пускаме краката в едната посока, главата в другата. Дишваме, издишваме. Това е от серията крокодилски упражнения на Свами Дев Мурти. В йога са много популярни. Свами Дев Мурти казва, че човек може да поддържа здравето на гръбнака си дори само с крокодилски упражнения. Можем да ги правим, ако се чувстваме добре и ако имаме сила в корема и с повдигнати от земята ходила. Продължаваме с още един вариант на крокодилски упражнения. Кръстосваме десен крак върху ляв и пускаме отново краката настрани. Сменяме. Можете да държите ръцете и в позиция както с ръце. Внимавайте главата да отива в противоположната посока. Можете да правите комплекса и с малко по-бавна скорост или малко по-бърза с вашето темпо, в зависимост от това как се чувствате. Достатъчно. Сега ще направим отново от йога банана асана в двете позиции. Пълзим с краката надясно, кръстосваме крака, пълзим с ръцете надясно, издърпваме малко ръката и оставаме тук. Ще усетите едно хубаво разтягане в цялата лява странична линия. Бавничко се връщаме обратно и го правим и на другата страна. Не повдигаме таза от пода, пълзим с краката докъдето можем, с ръцете докъдето можем и хубаво разтягаме. Лявата ръка е хванала дясната китка, издърпваме и чувстваме разтягането в дясната странична линия.
Връщаме се център. Няколко пъти ще повдигнем главата и ще отведем коляно към глава. Освобождаваме кръста. И раздалечаваме междупрешленото пространство достатъчно. Отново разтваряме ръцете и отиваме с едната ръка пред другата. Таза ми е застопорен на пода, не го повдигам. Може да изпукаме тук-там. Много е вероятно. Раздалечаваме пространството между лопатките. Задържаме малко на едната страна. И на другата. Връщаме се център. Слагаме ръцете близо до тялото и няколко пъти повдигаме краката. Отново с идея освобождаваме кръста, масажираме това пространство. Достатъчно. Пускаме краката на земята и няколко пъти повдигаме таза нагоре. Задържаме за малко таза горе. Пускаме таза и се хващаме по този начин. Търкаляме се на двете страни. Достатъчно. Заставаме в поза весело бебе. Разтваряме краката, хващаме ги. Ако не можем да хванем по този начин краката, може да ги хванем ето тук и да натиснем надолу, за да се отвори таза колкото може, да се разтегнат заднобедрените сухожилия. Тук работим изключително много с тях и с тазобедрените стави и отново с поясния отдел на гръбнака. Няколко пъти ще залюлеем, повдигайки долната част на гърба от земята. И няколко пъти ще залюлеем настрани. Като тук можете да си добавите и когато слезем на едната страна, да изпънем долния крак. Ако се чувствате добре, сутрин тялото е по-сковано и може да ви боли, да не ви позволява да изпънете крака. Последен път на двете страни. Прибираме коленете към гърдите и повдигаме главата към коленете. И последно ще си направим масаж на гръбнака, като се залюляваме хубаво. Можете
да регулирате къде точно се случва масажа. Ако лекичко залюлеем на ляво, масажираме лявата част от гърба, централната част с гръбнака и лекичко натежаваме надясно, масажираме дясната част. Така можем да ги редуваме. Това е първата част от нашия комплекс. Както виждате, 10 минути, а вече състоянието на гърба е друго, настроението е друго. Ако имате време, направете и другите части от другите позиции на тялото. А ако нямате, желая ви един вълшебен ден!